До Камп Севлиево събитието е Back Explorer 3. Сега ще ви запозная с една млада двойка, която ще ни разкаже за себе си. Представете се. Здравейте! Здравейте! Така, дамата да започнем първо. Така се прави. Ние сме Лина и Румен. Така. Adventure Bucks. Добре. Бъдещи ютубъри и инстаграм пътешественици. За сега само пътешественици. И набиране на материал. Така, пътувате заедно, предполагам. Това е вашия заедно. мотор. С какъв мотор сте? Honda CB 500X. Лекичък. Хубав. Пътуваме компактно. От миналата година международно. Така, доколко виждам сте на палатка. Палатка. Не ви е проблем това, за разлика от други хора. Даже ни е Така. по-приятно. Къде сте пътували до момента? Нещо по-знаково за вас? Не говорим за разстояние, за такива неща. Балканско пътешествие направихме миналата година. Къде? Гърция, Албания, Черна гора, Босна, Сърбия. Браво, бе. Помежду другото и някои по-къси Румъния, Трансалпина, Трансфагарашан, Гърция няколко пъти. Сезонът първо започва тази година. Какво ще бъде? Тази година се гласим за Италия, Словения, Алпите. Алпите, меден месец. Първо една сватба врътваме и след това фащаме към Алпите. Значи това е Румен Лъвчийски, това е бъдещата госпожа Лъвчийска, Лина. Да се знае от сега, добре, ами това го приемаме като обявление. Може пък и да присъстваме, знае ли човек? Ще да кажа, дали да го приемем като покана пък кажа. Да. Някак сега. Ето и Данчо се намесва. Като ни олдскул. Една мотосватба звучи добре. Веднага сватбен подарък. Още един цъф. Веднага сватбен подарък. Чу се сватба и веднага да хората. Сватбен подарък. И обещаваме ще отидем, нали? Деталите са още в процес на правене. Нищо не ще дойдем, не се притеснявай. Абе, чу се за сватба и веднага хора. Абе, и ти ли си за сватбата? По Фейсбука, което казаха. Не, аз понеже съм за сватбата, ама не ми било ясно. И като питам, аз Чакаме дата в момента. Обикновено казвам от страна на сватовете, те не знаят. Да, Ти представяш си тези навлеци, трябва да ги траеш постоянно. Аз на тебе паля еднопосочно и никога не Той се опита, ама го спряхме на вход. Не е свикнал още. Добре, благодаря ви много, радвам се, че ви видяхме. Надявам се да ви е харесало. Много ни хареса, чакаме следващото събитие. И забрави за палатката. Google.com работи безотказно в цял свят. Добре, благодаря ви. Чао. Наистина още веднъж. Много благодарим. Чао. Ай! Ще се видим.